Ден за преосмислене на годините, през които съществува училището ни, носещо името на един от най-великите българи и родолюбци – Васил Левски. 151 година безсмъртие за личност, чието идеи за чиста и свята република, за човека и общество са актуални и днес. По дългогодишна традиция днес се събираме тук в Българския теоретичен лицей Васил Левски в град Кишинев, за да отбележим годишнината от обесването на апостола на свободата. Духът на апостола е безсмъртен и е дълбоко вкоренен във всеки един от нас. Нека помним, почитаме и следваме заветите на Левски, да се борим за чиста и свята република в 21 век. Поклон пред безсмъртието на апостола на свободата. За мен Левски е символ на чиста душа и в съвременния живот трябва да се борим срещу корупция, срещу това да имаш не само идеали, но и да ги реализираш и да е това всичко безкористно, без пари. Да се борим за чиста и свята република, както той казва. Нали знаете, питали се го, ще ни станете ли цар след освобождението? Той каза, на нас не ни трябва царство, а република. Тоест, тези идеали децата трябва да ги знаят и да ги защитават. Нямам усещането да не съм в България и направо съм учудена колко добре всички тук говорят български и колко добре работят неправителствените организации, а Сърбон сме им много благодарни, защото много ни съдействат и заедно успяваме да реализираме общи задачи. Много се радвам, че на днескашния ден мога да кажа казах на директора, нашата асоциация за развитие на българите, българската общност в Молдова, заедно с асоциацията на българите по света, ще установят тук бюст. Вече готов е в България изготвен бюст на Васил Левски. Надявам се, че този бюст ще дава възможност на децата по-добре да помнят този подвиг на Васил Левски. Васил Левски е най-чистия образ в българската история. Той е всъщност символ на свободата и той е общочовешки символ. Бих казала, че няма по-чист образ и по-вдъхновяващ в българската история. Васил Левски е патронът на нашия лицей. Лично за мен той е символ за доброта, за справедливост, за смелост, за храброст и за човечност. Той е борец за свобода и мислим, че това е най-велико щастие и гордост. Всяка година ние организуваме в нашето училище много празници, викторини, които са посвещени на Васил Левски и много учим за него, за негова биография, за негова личност, за негов живот и всеки ден мога да кажа, че ние сме с това историческа и легендарна личност.